Beats made this. Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.
Thank you.
И така, уважаеми дами и господа, нека да уважим с първият музикален поздрав специално от Червачията. От Боби специално и от неговата съпруга. За най-красиво маро семейство, за своите уважавани сватове, специален поздрав. От майката искрено поздрави марото семейство, сватовете, всички гости. Какво да бъде? Келела и Сасуй Мангела и Шукаргили Бахтали. Честито на младоженците. Айде да бъдам живи здрави младото семейство! Айде матрица! Оригинално, квалитетно! Pare della voi, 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 nasci gente da. Come raccomolo, paroine, e si tacovas, tu te dove. C'è le laissa sui, nera cuiasa. Ще те да, омера комло под пароине и си такова. За младоженците честито и от гостката специално от неговото семейство, за баба си честито на младоженците, за сватовете, за всички гости. От моето братче, от Спас и Искра поздравявам Лена си и цялата фамилия, честито на младоженците. На здраве! Яше с яки! Pozdrav specijalno kad tomu opade se jaos, kad ide skioni i čestite te negi nekoje sa ste, pečijake, pežamu treske, e svate vijeke, baktano on žamu tro. Задам се специално!
с хубави поздрави специално от батко Сали, от неговата съпруга поздравяват младото семейство, като им казва честито Бог да ги благослови с много деца, да ги дари. Амин, дай Боже, за брачето си, за Боби и чорбаджията, за неговите сватове. Ихшкар паро хоро. Айде, момчета. Специално поздравява своето братче, да е жив и здрав Боби, най-вече младоженците, честито! И за повещата на хорото, и за сватовете специално, и за бате Васко Друс. Ти си бате Тонка, питай за какво става въпрос. Иеса, айде нека, докато се оправят чорбаджиите, опусна паре, колеги, игри, момечко. Малко снимки с бабата, нека да вържим цялата компания, мъжката компания, всички дами, като рипе, опусна паре, айде. Ciao ciao Sa to vacine mia sine a me a ciao o maroia senza morciamo Cialina e di benzine darò barbani tu che ti dai dove andi tu io dove Cialina e di benzine darò barbani Нашел я тут и чужбина, и пусте паре. А где ты дай, нас свалили, ту керенаве. Нашел я тут и чужбина, и пусте паре. Звонили, тут еренаве.
inan ni benzine daro barvali pe tu che ti dai to ci ve tu ya cao Solina di divestine caro barbani pe tu che ti dai dove ci ve tu ya cao e rigabro lo jamme io sugar corobono chiamo sobano за всички свои синове, цялата фамилия, нека да са живи и здрави, и от Чорбаджията поздрав за майка си, нека да бъде жива и здрава, и от братчето специално за сватовете, за всички гости, нека да са живи и здрави. Нещо шкарп харо весело му прави. Хайде сватовете, на здраве сватовете! Нека да бъде жива и здрава, честито на младоженците! Колеги, Миригам, поздрав също тега от моя брат, от Амет, поздравява бабата да бъде жива и здрава. Също тега сватове до двете страни, цялата си фамилия, всички родини. И също тега от двата методи поздравявам младото семейство, най-вече за сватовете от двете страни. Честито на младоженците, мерси Ватемето. И от батко Сали и от неговото семейство. За сватовете, най-вече за бабата. За Чичо Поби, специално от Амен. И Яша, и за братушетката, за бъдещата на хорото. Продължаваме! И от негото съпруга екстра 70 лева търнеге. Йелла! Сам!
продължа, нека иска да поздрави своята скъпа продълчетка, бъдещата на хорото. Цялата фамилия да бъде живи здрави. Yes, yes. Народно семейство и за Методи Вичала на музикакия пише Пишневия. Я шай фамилиакия. А най-вече баба да подари 600 лева на малото семейство. И от Невия иска да подари своята скъпа майчица. И се! Айде! Дай! От негото съпруга. Честито на малото семейство, нека да са живи и здрави. И от Селя специално и от нейния мъж от Македония се подрива за младото семейство, за сватбарите от двете страни. А най-вече от моето братче от Морган, испанския бос, поздравява мъдоженците, цялата си фамилия, всички мъжини. Честито! Поздрава от бабата за всички синове, внуци, младоженците. За най-много за своя красавец, за най-красивия си внук и това е младоженеца. Да ти е жив и здрав, майко. Сега продължаваме за сватицата. Поздрава от майката, поздравява сина си, младоженеца, снаха си булката, всички гости, които са ги уважили, нека Бог да ги благослови. Продължаваме Гючека, шефката, шефката. Айде, момчета. Айде! Е, айде! Де. За шефката, шефката! За шефката, шефката! За шефката, шефката! За шефката, шефката! Молещата на хорото, сватовете и всички гости, иначе се вадне Боби специално за път чорбачията. За чорбачията. И най-вече поздрав специално за сина си, специално за младоженеца. Добър вечер. И он Боси иска да подрави. И дега, скъпосена за си майка, ти си. От това девалю специално екстра. За бъдещата на хорото, за майката на младоженеца. Най-вече за младоженците, честито. Продължаваме с малко музичка така. Айде! И още на пара отгодно специално поздравява майката на младоженеца. Честито на младоженците. За най-готиния младоженец, за най-готината булка. Честито! На здраве, момчета! Айде! Цикаца!
се снимате, майка! Трайчо, здраве, Трайчо! Яша, бе, Трайчо! На здраве! Яша! Сина за майка си и за най-голямата си опора за баба си да бъде жива и здрава, благословена! Яса! Пашо, Гемо!
ще те дарува и парична сума, парична сума. 100. До тук е 100. 200. 500 евро до тук. И ще... Дешай о време, Ирана,
екстра за всички машини от Червашията. Абанджелуко, ту ми дарте таре, шпионуко, ту ми дарте тика, ту ме си куде. И така послеше от бате Яо от свата. За сватицата, също така за Червашията. А най-много са за зеци, за Божи. И за дъщеричката си, булката. За всички гости и свати на здраве. Посигате, уйробаваме. Дами и господа, от руската машина. От руската машина Чадинако, обаче се трепит, познати на Лайбата Яоске, е свата Венге, неговен са сте, Рамано Крадо Кало Янес, о Кало Янес да кедла туме ги позна неговен са сте, честито е Терненге, о Амен да кедла позна о машини, Ева Скоски, Буцигате, Буйрова Ваме, Ojašar kjer da pozdrav, Eternenje, najveće za Mate Bobi, za negodno semenstvo, merci Jašar. Za svatovete najveće za mladožencite, čestito, od Jašar i Stefka. Starite hitove specijalno! Voleno želane manje legini! Парниле, стоп! Продължаваме на стара. Това беше желанието от майката тази песен. На стара. Поздраве за бабата. Поздрав за бабата и дядото. Поздравяват внука си, младоженеца, снаха си булката, сватовете и всички гости, които са ги уважили. Край морето, лодка, Себелей. Като им женат много здраве, щастие. За баба Живка специално и за Неро Спаско. Край морето, лодка Себеле. Край морето, лодка Себеле. Морето я нуней, два моря капней, апей, и проклинам своята садба. Два моря капней, апей, и морето я нуней, и проклинам своята садба. Thank you.
си. За дедо Спаско и от младо се нека поздравява дедо си и баба си. Помогнете ми на мен весела. Помогнете ми на мен весела. Помогнете ми весела. Да и сега са на брега, да прегне на своите деца. Помогнете ми весела, да и сега са на брега, да прегне на своята жена. И майко, колеги, старите хитове от 80-те. И дега, нека да обожим сега да видим от бабата какво ще подари на младото семейство. От дедо Спаско специално и от баба Живка подаряват на младоженица първо един много красив златен пръстен от сърце и душа, като им желаят много здраве, щастие. И дега също един красив златен пръстен на булката. Със здраве да си ги носят от сърце и душа. И една топла целувка. Чоран на кейко искате пио и порани. И дега мало за малко внимание, сега да видим отново кой ще дарува. Айде първо малко фото. Студио, видео. Васко! Орака матрица. Айде, дедо, ние ще кара снимка. Колеги, си пияно. Чекай до джано снимка си. Само за младоженците специално. Sen me istesen gene ne olsun? Barakımları sebebeyim. İskir bizde Allah sonra olsun. Siga dero doşe pomere horoto. Hare koy topiçe na horoto da obaşime. Dedo Spasko. Старата легенда специално за най-големия търговец. Ешукар Македонско гиди. Колши барака, колеги, извинявайте. Колши барака специално. Thank you.
Поздрав специално от младоженеца за дядо си, спасна и жив и здрав. Ева Бело! Викна се турския паша от Панагюрище. Хайде, провикна се турския паша от Панагюрище. Уважаеми гости, продължаваме поздрава за дядото от свата, от бата Ял, от неговата съпруга, да е жив и здрав. Дедото, най-вече за чурбачията, за свата. И поздрав от чурбачията за дедото, да е жив и здрав. 100 годишен. И ревала. Нито я колете, нито я бесете, жива мия. Доведете, аз да я питам и да я разпитам, кой уши байрага, кой уши байрага. И от Баде Славчо поздравява дедо Спасне, жив и здрав, младото семейство. Цялата си фамилия, всички гости. Най-вече от Гошко и неговото съпровождение. За дедо Спас, не жив и здрав, дедо Спас! И от Сави, нашия брат, поздравява мъдноженците, също така сватовете и за дедо Спас. Продължаваме с музика, момчета, за дедото. Браво, това беше за дедото, за бабата, да бъдат живи, здрави, благословени. И тега да видим отново кой ще поведе хорото, кой ще има желание да дарува на Богата. Айде, нека ти казвам, кръводил хоро. Да вължим и младото семейство. И тега... От Иво и Виляна, 60 лева. От тебе иди и Роса Шелопин да леви боря от сърце. 150! И тега нека да вължим много официални поздрави от Янко и Мариана. 60 точки. От Мането специално и Ели. 60. Опа, 100, извинявам се. 100 лева. И тега, който има желание, може свободно да дарува. Бога да чака за хубави поздрави. Да е осне ми сърце мое. Да е осне ми. Аре, Василе, е потърне тужа на Сангелова.
Поздрав, че специално от Гошката и от неговата съпруга от Женя, от сестричката, подаряват 200 лева на младото семейство. Поздрав, че за своето братче младоженеца, за снаха си Булката. Разбрахте, майко? Мерси. Кили хоро сума ги студи. Добре. Айде, шукар хоро от Арае, не ве, момчета. Джумбиш мангава, шукар чачуните. Айде. С хубави поздрави специално за моето братче, за Спас, за неговата съпруга. Подаряват 100 лева на малото семейство. Нека Бог да ги благослови с много красиви и щастливи дечица да ги дари. Едно хубаво валандовско хоро от оркестъра, по желанието от Как Искра. Айде, момчета! Жира иска да поздрави цялата си фамилия, най-вече младоженците и за бъдещата на хорото, за сега ги иска за всички мъжири и за Спас специално и за цялата компания на здравето Менге Саверенге и за Чеси, за момчето винаги с очила. Чук младоженеца поздравява война си Искра и
Чичо, спасе, нека да са живи и здрави. Продължаваме за... За Вуйчото и Вуйната! Специално за Ваде Славчо, за неговата съпруга. Подаряват, разбира се, 200 лева. Нека да са живи, здрави, благословени младоженците. И им пожелава две близнета. Амин, дай Боже. Само хора, мамо. Айде, кана, мамо. Добре. Айде, момчета, нещо така, по-див малко така кючек. Близо до Кюстендил. Дивите кючеци. Здравейте! Екшън! От Баде Славчо иска да поздрави Баде Бобич, родачията, неговите сватове за Батко Яо, за своята съпруга, за най-красивите младоженци, за цялата компания, за всички гости на здраве Баде Славчо! Yes! Yes! И от моето братче е специално отново! За най-красивите, за най-щастливите младоженци, за своите родители и за цялата фамилия, всички гости! Честито на младоженците! Аре, матрица! И я ще матрица! Се буряке специално от Черноцията от Боби специално за Славчо и за Наташа, за цялата фамилия да бъдат живи и здрави. Айло! Thank you.
Така продължавам отново с поздравите специално от Ванио, специално от неговата съпруга и Анелия, извинявай. $70 етернегите, амен, с тебе сте. И от Джеси и неговата съпруга, 100 български лева. Има ли още някой, да, който бърза? Ешкар весело, айде. Я сам Кирмус!